играят другите. Това означава, че днес всички деца имат късмет. Може би защото е празник, но дори някой отбор да загуби, това нищо не означава, защото всичко това днес е за нашето забавление. Ето, давам и втори медал. За сега медалите са общи. Така че аплодисменти и за двата отбора. Много добре се справиха. Сега някой може да ми помогне. Чудесно. Сега, искате ли малко да потанцуваме? Искате да продължаваме с състезанията? Така ли? Да! Добре, чакайте сега да видим. Каква игра сега да ви измисля? Я да видим. Да, чудесно. Сега ще направим едно дърпане на въже. Искате ли? Сега тук е това добава. Състезатели, я да видим. Добре, въжето е здраво. Пожелавам ви успех. Някак сме. И казвам готови. Отбора на мечките. Заповядайте, кой ще бъде на медала? Как се казваш ти? Белинда. Много хубаво време. Име. В това хубаво време. Така, сега. Искате ли още една игра или да продължаваме да почиваме? Сигурни ли сте? Добре, тогава. Така. Само че... Сега ще си кажа как. Ето тук от тази страна е този горния край. Сега, всеки един ще вижда и ще направи точно така. Някаква смешна физиономия. И ще видим на кой най-много ще се смее всички останали. Това ще разберете и по вашите усмивки, и по аплодисментите. Кои ще бъдат най-смешни. Сега, наредете се тук отпред, за да може да гледате. Всички са наредени отпред. А тук отзад ще има всеки, който ще представя нещо. Хайде, елате. Елате е тук. Може ли някой да даде? Ма ти също ще участваш, ще отменим просто с някой друг. Така, как да може да виждате? Там където са другите неща. Хайде, да. И... Да се отбоча съвсем малко. Добре. Хайде, сега да видим. Кой ще е първият? Ей, помощите. Хайде, пак го казвам.
Ето, тук имаше повече в тях. Хайде, давай ти. Ивчо. За сега, момент. За съжаление, няма как да я видите моята помощничка. За сега най-много сняг имаш някакъв тук. Да, можеш да използваш за ръце. Следващия. Добре. Хайде, момичета, ви трябва да се представите. Да, можете да се снимате през това време. Ето сега, като си малък надур. Ей! Скоч, хайде, ела сега ти. Добре, ама смело, хайде, давай сега и ти. Някой им следваща среща, физиономия. Кой не е минал? Хайде, ела. Я направих някаква нещо, физиономия да ги смееш. Колко е хубава и усмихната. Добре, хайде сега ти. Всички да те видят, аз мисля, че може би, че ще бъдеш победителка. Кой още не е минал? Хайде, елате! Там и давай. Кой не е минал? Хайде ви отвери. Айде сега и ти. Стой! Добре. Още една смешна физиономия. Чакайте, ето. Ей, че страшно. Браво! Аплодисменти за всички. Аз мисля, че имаше няколко, които се представиха много добре, обаче ще дам аз един медал на моята помощничка. Момент сега, защото тя ми е помощничка и наистина беше много сладка. Ела сега тук. Сега и на тебе връчваме ето този медал. Честито и аплодисменти! Какво ще кажа? Добре. Хайде сега малко да се поразкажем.
двойката победител. Аплодисменти! Пляскайте им! Така, сега, както сте по двойки, отново вземете си балончетата и сега ще направим едно състезание. Всяка двойка пак с балонче. Състезание пукане на балон с прегръдка. Но пак да ви кажа, за кой беше състезател. Да. Само, че когато кажа готови, старт тогава. Да, така. И трябва да се прегърнете много силно, така че да спукате балона. Но като кажа готови, старт. Ядаме на тук и така имаме една двойка. Елате по-насам само, за да ви виждам. И ай, тук има едно балонче, коя двойка го е изпъкнала. Елате сега. Вземете си, ако искате по-малък балон, ако искате. Ето този по-малкия. Като кажа готови, старт. Нали не ви е страх от пускане на балони? Да, добре. Сега пригответе се, казвам, готови, старт! Продължавайте, първи! Хайде малките! Момент! Ето и тази двойка. Добре. Значи една, две, стойте там. Ето! Трето место! Браво за вас! Четвърто! Браво! Момчета, да май повече! Защо? Вие ще продължавайте! Хайде, не се отказвайте! Прегръдки! Защо така? Момичета, какво става тук? Не става ли? Защо така? Това не е балон! Значи, ето тук, това е победител. Да, ето я дамата. Елате сега тук напред. Я им ръкопляскайте, това са победителите. Я се поклонете така. Поклонете се. Поклон, нали сте победители, поклонете се напред. Добре. И това е от групата на големите, пък това са победителите. Метал, разбира се. Ето, понеже са най-малички и за тях ще има медал. Ето, заповядай. Айде за големите един медал. Медала. Така, както се казва, честито на печелившите. Накрая, искам отново да ви кажа, че накрая ще има награди за всички. Много вкусни изненади. Сега. Така, я да си помисля малко. Искате ли сега? Момчета и момичета. Момчета и момичета, слушайте. Сега ще направим и слушайте. Ще си направим два конкурса. Значи единият конкурс е момчетата ще бъдат жури, а момичетата ще минават като манекенки и фотомодели. След което момчета, вие ще се изявите, може с рап нещо да танцувате, може да показвате мистер Мускул, а момичетата ще бъдат жури и ще ви оценяват. Така, момчета може би най-добре тук се наредете. Леле, колко голямо жури. Хубаво един до друг да станете, за да може да виждате. Ето тук елате сега тук. Добре. Хайде, елате като сами. Хубаво гледайте, защото ще питам после всеки един, кой момиче му е харесало. Така, момичета, елате сега, вие пък се наредете, тук една до друга. Хубаво да се вижда. Обърнете си напред, така. Още момичета има. Хайде. Ела сега тук си мене. Смърдите тук за момичетата. Ядките има ли още момичета, които... не. Хайде, ела да участваш. Може и с мама. Така. Значи като почнем от коя ще минава първа?
стабилно. Усмивки ръката на кръста, крак пред крак. Минавате покрай журито. И тук може да застанете на поза. Момичета, слушате ли? И тук на поза заставате като фотомодели. Ако искате, ето даже ще сложа един стол, на който може да използвате като фотомодели за снимка. Ето така. Може така да застанете срещу журито или както решите да позирате, но първо ще дефилирате, връщате се, тук заставате като фотомодели. Да, представете си, че сте в една огромна препълнена зала с много публика на световния подиум. Връщате се обратно така, докато минат всички. И така, готови ли сме? Няма да чуем сега с какво DJ Влади ще ви изненада, каква мисля хубава за вас. И така, начало на конкурса! Първата манекенка. Ръката на кръста служи. Ето се, едно представяме това. Хайде, давай сега с мен. Хайде с мен. Браво, много добре. Хайде по-обратно. И аз като си. Много добре изпълнявате си. Хайде да бъдем. Ела, както за това, успяхте ли се, иначе ще се снимате. Журито обаче се.